Нито един лекар или медицинско лице никога не е свързвало диабета с кексчетата Литъл Джими. Дори и да го бяха направили, какво от това? Цялата информация, от която се нуждае господин Микъл, за да вземе решение за хранителния си режим, е на етикета. Кога хората ще започнат да поемат отговорност? Този човек е излапвал по 3 кутии на ден. Да не говорим за безалкохолните и чипса. Единственото упражнение, което е правил, е да се протегне за буркана със сладкишите. И той иска да обвини нас. Тогава какво следва? Да забраним всички десерти? Да криминализираме кексчетата, защото хората не могат да ядат умерено? Това е абсурдно. Господин Микъл иска да яде и да съди. Той си иска кексчето, за да го изяде. Все не му стига. Изглежда ищецът никак не обича тази дума. Стига! Жълта боя тартразин, която е дериват на въглешния катран. Синя боя трифенилметана, която е продукт на основата на петрола. Червена боя карминова киселина, която е дериват на труповете на кохилиновия бръмбър. Извинете, кохиниловия бръмбър ли? Точно така, труповете им. Частично хидратирана растителна или животинска мазнина, която е говеждата мазнина, свинския желатин, който се прави от сварени кости, сухожилия и свинска кожа. До сега говорихме за моторното масло, боболечките, асфалта и свинските кости. До сега не е споменала нещо, което да не е преобладаващо в сладкишите и кексовете. Това не е ли страшно? Не е, страшното е, че сме набелязани. Това ужасява всички ни. Може ли да продължа? Избеленото бяло брашно, общата съставка, използвана за избелване на брашното, е хлорния окис. Използването му е свързвано с разрушаването на панкреаса и с форма на диабет тип 2. И накрая най-важното – високото съдържание на царевичен сироп. Този продукт не се метаболизира като нормална захар в тялото. Той пречи на хормона лептин да достига мозъка. Този хормон обикновено изпраща сигнал до мозъка, че стомахът ви е пълен и ви казва да спрете да ядете. Но когато ядете нещо с високо съдържание на царевичен фруктозен сироп, мозъкът ви мисли, че не е пълен и затова продължавате да ядете и ядете. Този продукт, както много десертни кексчета, води до пристрастяване и причинява диабет. Именно това ще покаже процесът. Що се отнася до забележката на адвоката на защитата, че това е абсурдно. Така ли е наистина? Заболяванията от диабет са се увеличили с 80% през изминалото десетилетие. Почти 21 милиона американци страдат от диабет. 1 на 3 деца ще се разболеят от него. Ще го повторя. 1 на 3 деца. Тези компании са дилъри на наркотици под формата на корпорации. Продуктите им убиват децата Възразявам, ни. това е повече от клевета. Така ли? 1 от 3 деца? Вие продавате на децата. Тютюневите компании поне пишат на пакетите си, че цигарите могат да ви убият. А вие имате нахалството да обвинявате клиента ми, че не поема отговорност.